много, да. Кажи му Тициано, не куче. Тициано. Тя се върти, кучето се върти. Абе, голяма игра пада. Ма не го бутай така, де. Остави го да щъка. Влезила езика. Айде, остави го, вече да се печели. Ето, виж ли, то спря вече. Стой на едно място, той спря. Абе, нищо му няма. То не скок обясня с шпицовете. О, ще му показва бебето. Ма то кучето не си играе с такива играчки. Тициано. Ама много е послушен. Така, спокой с малко. Стой малко, бе. Айде, тъпо се успокоява така. Стой малко. Спокойно. Какво? Аз няма да снимам снимка. Снимам клипче. Клипче снимам. Успокой се. Позорке. Успокой се вече. Да, чакай, е така. Чакай, виж как му сплеска главата, е така.